Здравейте, хора! Днес е 6 ноември, 10:30 вечерта. Идваме след тренировка. Нямахме време да се изкъпим, миришем. Направо изкъртихме гърдите, предното рамо и трицепса. И сега е време да си направим нещо за ядене. Така че с мен са още два шефа от миналия клип. Знаете кой е това? Шеф Юнчев. И днес ще се включи още един шеф. Шеф Драгневе, здравейте! Имаме днес едно готино предложение за вас. Както знаете, повечето ядем яйца и включваме във всички хранения сутринта, вечерта. Затова нашето предложение днес е кисело мляко с яйца. Къде съм? Е, тук мухи ли има, не? Да, е. Добре, тая оби, брат. И извара имаме. Също така ще добавим... Ще добавим червен пипер, предполагам ще се получи добре, сол. Още нямаме между другото име на ястието. Как да го кръстим? Нещо зимно. Снежна наслада. Снежна наслада. Макар че няма сняг, още имаш. Сега ще ви покажем съставките. Първи започва шеф Юнчев. Ти си момче. Аз ли съм? Включвай се. Така, първите съставки най-важни, които трябва да имаме, това са яйцата. Мога да ви ги покажа. Ние сме решили да са 15 броя. Ако вие сте сами, нямате приятели. Така, продължай. Ние сме трима и сме решили да капнем по 4 яйца. 4, колко? 8? Чакай да са 15. 5 яйца. Добре, да, продължаваме. Добре, на това е 15 яйца по 5 на човек. Нали 4 беше? 5. 5. По 5, 15. Второто нещо, което ни е нужно, яйцата са богати на протеин, белтъци и мазнини от жълтъците. Добавяме и 200 грама обезмаслена извара, която има около 40 грама протеин. Така че накрая на клипа ще ви кажа макросите, но 200 грама извара, 15 яйца и имаме тук две млека, забележете процентите. Този път не си гледал цената. Този път, миналия път гледах цената, като взех мляко на баба и цената беше 1,10. Предположих, че процентите са 1 и нещо, но всъщност бяха 4,5. Този път тая грешка я няма, млякото е навирено, 0,1% минимална масленост. Това е много важно, ако искате да запазите пресите. Ей, гледай го. Ей, забравихме най-важната част, момчета. А, да бе, между другото, бата на дълга шапка. Да изкарам ли? Къде си я скрил, бе? Ей, чай, че не мога да намеря. И така, най-важната част. Това е чесън. Това е чесън. Сигурно ще сложим цялата скелетка, така че... Няма да се виждаме с приятелките си около месец и половина след това е хранене, но... Ако ще излизате някъде, по-добре без нея. Без чесън. Но любовта няма граници, няма. Така че приятелките... Ако... Точно така. И ако ви обичат наистина, ще ви простят. Така че това е мляко, яйца, извара и чесън. И голи простудата, в сезона сме. Момчета, много студено, не знам, на главата ми е студено, ама краката ми изтинаха, миришат ми, не знам. И твоите ли? Дайте да запушим миризмата и да ги стоплем по някакъв начин. Някаква идея, да питаме шеф Кехел. Еми, съндъка на... На любовта. На любовта. Ето за теб един. Ама и вътре, каква любов има. Ето и той. Два различни, я ги покажи на камерата. Два различни. Ето и за него. Два различни, покажи ги. Супер. И естествено, че шеф Кихайов е с по-дълги. Това е тайно място, не го знае. Съндъка на любовта. Така, съндъка на хора, сваляме празния съндък. Това е, така че останете с клипа да видите как ще приготвим леденото изкушение, нали така? Да. Добре. Яница изкушение, ледено изкушение, това е положение. Изкушаваш ме, като дете, белята ме влече. Мом се ставаме и действаме. Първата стъпка е да сварим яйцата, да видим тук тенджери. Ей, вие снимате ли? А.
Да. Това ме влече, брат. Тук намерихме една. Добре. Тук направих няколко опита да запаля котла, нали ми се получиха. Да видим. Така, трети опит. Чакай. Добре. Добре. Пак. Браво, момче. Няма да се предлага никога. Добре. Имаме светлина в тунела. Супер. Огнено хубаво нещо. Сграда душата. По-розе с бърбан. И това сграда душата много добре. Това знаеш колко хубаво ще ми сгрее душата. В момента продължаваме с яйцата. Добре. Хора, така първата стъпка е да сварите яйцата. Наливаме вода. Течерата е много готина, малка, компактна. Така, ще взема да топна яйцата, да видим колко вода всъщност ще ни трябва. Да разкъсаме пакета. Добре. Едно. Опа. Две, търкалец. Три. Четири. Добре, много добре се наредиха. Найсе, парчет. Стабилни порции за здрави животни. Трябва да ядете здраво. Постоянно. Това е основното нещо. Ако искате да сте големи, трябва да ядете здраво. Между другото още са топли. Шеф Кехайов преди малко беше до кокошарника. Той е на една вила на село. И тук даже от... в едното яйце не помна кое беше, имаше следи. Едната кокошка беше оставила лека дира, така. Така, още малко вода. И тъй като заврат, ще стане интерес. Почти до ръба. Така. Я толкова. И ето ги яйцата. Вижте колко много яйца имаме тук. Слагаме ги и чакаме да заврат. Така шеф Кихайов може да даде нещо, с което да закупим тенджерата, за да стане по-бързо. Останете с нас. Продължаваме. Гледайте внимателно и няма да съжалявате. Шефа изкара някакъв стар капак. Това чудо. От къде идва, това само чудо. Той се знае. Не е мито, сигурно 34 години. От сватбата на нашите. Я. От някъде в пластика. Добре, Крис Браун. Добре, 34 покажи. Години. Но... Работа. Момче, виж. To do what you want to do. Добре, добре. Добре, слагаме. Къци в Царов. Колелото на късмета. Дай да го вратим, брат. Да видим чакай колко яйца ще са паднат. Ето го. Точно така, още или... на цяло. Супер, докато заврат. Забележете колко красиво изглежда. Като някаква гъба е. Печурка. Така, продължаваме, приятели, със следващата стъпка, която лично аз ще ви покажа. Така, дойде време да си направим сос бешамел. Сос бешамел. И така, взимаме млякото. Трябва сега да го отворим. Вижте какво пише, 33. Кво това е? Калории? Калци? Калци. Няма значение. Майната му. Компаничке, ако не ми стане, ще те дам на кучето. Сега. Сега 2% е. То ли ще е да се отлепи? Не, това е 0,1. А, 0,1. По-силно. Си умръка. А? Ей, не можа да стане компаничката. Добре. Пахти. Добре изглежда. Така. Сега ще ви покажа сос бешамел, измислен от мен. И... така. Как горе-долу стана? Тие са излишни, Кехайов. Една лъжица, брат. Лъжица. Добре, супер сме. Гледайте сега, хора, внимателно снимай тук. Не мен, долу. Искам млякото да бъде разбито много хубаво. Ако нямате у вас миксер, викнете ма, ще ви го разбия. Гледайте сега, следвайте стъпките супер внимателно. Млякото трябва да бъде разбито много добре. Ей,
Така. Млякото, както виждате, е разбито. Сега слагаме изварата. 200 грама извара. Откъде? Не отваря. Оле, тя май е развалена. Тя дай да погреш. Тя е развалена. Да, не, добре, тя е малко по-стара служи. Тя колко по... Тя е по-стара. По-стара повече мириш. Да, брат, спори. Да, като по-стара повече. Те няма съм сети, бе. Да, не, ще го я. Служи, служи. Това ти покай, слагай ти. Служи, нали сме в къща. Има туалетна. Не, в апартамент. Нали сме. Баси лапа, нали сме. Ся. Извън къща сме в момента. Извън къща. Извън къща навсякъде е туалетна. Все едно баница ще правим, нали? Ей, да действам с чесъна. Чакай да давай, ще го... Йов, давай, моето момче, давай. Ще обеля чесъна, ей, тази палка. Това прави в мен още. Ям ръдни така. Това ще го бутна вътре. А, това няма да мога да го обеля с ръце. Слагам ноги. В употреба. Сол ще слагам, нали? Да, да. Е, там. Може да се сложим. Виждаш ли, синята? Сол и червен пипер. И верно е. Да, да, да. Ама червения пипер накрая ще го... Добре. Верно, да ги сложим ли всички скелетки? А, ти отписи, ще оттрепим народа. Слагай. Слагаме. Слагай всичко. То цяма удари ми лицата. Направо очите ми, очите ми сълзи. Та вечер няма се цилуваме. Било съм му майка. Кой ще цилуваш, бе, брат? Ние си нямаме приятелки, ще цилуваш. Е, няма мъжки. Нали, викаш, може да излезе нещо. Добре, едната обели. Газ, газ, газ. Ще играя, бе. Ако искаш целият ги слагай, бе. Лукай ги вътре всички. Не, какво е? Не, базикам се. Не, не, трябва. А, имах едно като пистолетче. От него ще мина. Къв пистолет, в гащите ли? Сега ще видиш. Не, да не стреляш сос с него. Ето, виж, виж, виж. А, не, това е за сладолет. Чакай. Там че се да се подиграва. Не, не, имаше, имаше. Ей, къде е верно е? Не, не, това са някакви неща, дето не трябва да се виждат. В интернет пространство. Ня, ей, баба и дядо си спомням на времето. Ей, и се чука. От каменната ера. Там, на дъската, брат. Е, или чиния. В чаша ще стане, защото е по-затворено и като... А, да. Да, да, в чаша. Вземи чаша. Ще изпраска. Ще го начукаме. Ще изпраска една. Кой е една? Трябваше да пише yeah. Netgard, бе, брат. Net Plus. Кой е това Net Plus? Добре. Чакай, ми слагам го вътре и почвам. Добре. Да... Как се наричаше това? Не да чукане, да чукане. Не чукане, нещо друго беше. Та порцеланова чаша, кога ще чукат, не знам. Добре. Добре. Ей... Хора, чакай, тук яйцата в момента са на път да завърт. Пак повече, не? Перлия. Еми, трябва да си поиграя малко, така че след малко ще покажем следващата стъпка. И така, приятели, може да си сложите и лекичко така червен пипер за вкус. То не е много голям вкус, ама все пак. Разцъквайте си така лекичко. Не, не е нужда да е много, малко. Добре, момче, снимай. Чакай. 2, 4, 6, 7 скелетки чесън. Ръгаме го целия и това е. И утре няма хубава на работа. Добре, ще го начукам, ама от тази порцеланова чаша удре, ще... Удре, удре. А? Удре, удре. Смело. Опа, изкочка вънка. Добре. Ей, става, човек, честно. Какво е? Ей, забележи соса, брат. Май още малко, а какво ще кажа? Супер е, ето. Да, да, да. Така трябва да е леко. Сол служи ли? Служи. А, ако не ще после пак. Ей, пак изскочи малко вънка. Брат, ти половината го разсипа е. Паче забележете стила, като Рока Джи от 80-те. Бон Джови на млади години. Давай, брат, готов ли си? Знам, че ще ми дадете 100 дизлайка, но... Ей, яйцата, какво стана е? Това е положението. Яйцата, на хората, брат. Яйцата в момента са на път да заврат и да се изпекат. Да се изпекат. Лека тренировка за предмишница. Момче, виж какво става. Yeah. Още ще действам, че това е много едро. Да, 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 още трябва да чукаш. Давай. Чукай, чукай.
Ей, лечи си кой праска. Дай, дай, дай. Дай! Най-добре мога да чукам. Момче! А? Тук имаме напред. Още, а? Ръгай го, да, ръгай. Да ръгам ли? Ръгай, ръгай вътре. Ръгай, я да видя яйцата. Ръгай клюшки и бола. Шеф Юнчев да дойде да вдигне малко капака. Да не го... Я да видим. Да, крана е тука. Спускаме крана. Така, отваряме крана, спускаме още малко. Защипваме, вдигаме. Добре. Сваляй. Момче, това ще е. Сваляй, сваляй, искат още. Момче, това ще е. Да видим, така нашия чесън в момента е готов. Вижте как изглежда. Така, преговаряме накратко. Това е киселото мляко. Слагам чесън. Това е киселото мляко. Имаме, имаме сол, червен пипер и чесън. И смесваме всички съставки. Аз ви казвам, то чесън... Ще отрепи народа. Не знам честно, 3 месеца ни аз се виждам. Божови. Ни аз се виждам. Добре, супер. Никой, никой. Това не мога го извада. Сипвам малко вода и сипвам вътре. Пръста. А, къде? Ема, бръкне с двата пръста вътре. Не, ай с пръста бръкам. Не съм си мил ръцете, ама нищо. Как ще не си ги мил лица, какво прави там? Е, стига се. Не дей викаш издаде. Хейтерите. Добре, 100 дислайка за това, че... Нека да отбележим да нещо, да не гледайте люспите по мивката. Да няма да шефа е свикнал веднага да се оправя всичко, което нацапа. Всичко, което разхвърля. Всичко, забравя. Тук съм изпуснал една, ама не, тая такава некачествена. Тая некачествена, махай. Останете с клипа да видите следващата стъпка. Хора, нашите яйца завряха. От тук нататък ще засичаме 6-7 минути. Ако искате да са по-течни жълтъците, 5 минути са ви достатъчни. Аз лично ги правя така, защото ги обичам така. През това време да видим тук нашия чесник, как е оправил. Всички били. Добре, трябва да се чистим, няма начин. Истинския шеф, освен че така... готви качествено и вкусно, почиства и кухнята, и работното си място. Бар плота. Запомнете го това. Я да видим другия шеф какво прави. 7 минути по-късно. Време е да махна яйцата от огъня. Спираме го. Цак, цак, цак. Сега предполагам, че трябва да ги изцеда, нали? Добре, клатиш главата, значи това е окей. Ма как ще стане без капака? Няма нищо, е така ще ги изцеда. И малко вода. Някакъв облак се дига. Майка му, де. Хубав вела си, но ти не. За простанците нямаш яйца. Оп, едното в мивката. Цак. Цак. Добре, време да ги обелим. Дълга борба беше, виждате колко жертви сме ги натръшкали тук, колко материал, направо всичко е нацвъкано от всякъде, както и да, както и да е последния герой. Така да се приборя с това яйце. Не знам бързо ли ги белите, но сега ще ви покажа. Шеф Драгнев колко яйца е изял по принцип. И е свикнал и да ги бели бързо. Така. Иска да имате техника и ловкост. Така, готово. Ето ги нашите яйца. Сега ще нарежем яйцата. Я да видим тук ще остане. Яйцата на шайби. Така, тук има някакъв нож. Цак. Добре. Ей, така. Не мога да разбера коя е острата или тъпата страна, но нека да пробвам с едната. Горе-долу нещо такова. Какво това нещо, аз не знам. Така, получава се. Шайби. Така, готовия материал се слага в нашата смес. И продължаваме. Така, останете с нас, за да видите финалната стъпка. Ето хора, гледайте.
Това е крайния ефект. Снимай. Нарязани са яйцата. Сложени са в соса. Сега лекичко така ще ги разбъркаме. Сос бешамел. Ей, това ще го изядем, брат. Не знам какво ще се случва на вечер. Не знам. То вече май се случва. Чакай да видим. Гледай ти. Ай, гледай ти. Престай си. Еско, виж, бананчи, брат. Престай си. Престай си. Как го изяждаме това. И се пада горе-долу по 5 яйца на човек. С чесън. И до вечера не знам какво ще стане. Направо може някой да умре вечерта. Аз вика... Мале... Мале... Ти направо ме отрепа от първата. Добре. Така е. Това е крайният продукт. Сега... Ще сметна... Точно какви са макросите. И ще ви ги кажа, защото... Знам, че повечето от вас се интересуват. И... Главно клипа е за това. Шоуто си е допълнително, така че смятам нещата и след малко ще ви ги кажа. Хора, искам да ви покажа нещо супер забавно. Надявам се да се смеете много. И... Добре, хора, майтапа и глупостите на страна. Това нещо, вижте как изглежда, яйцата, изварата, млеката и чесънът. Какви са макросите на всичко това? 1300 калории, 140 грама протеин и 90 грама мазнини. Ще го ядем трима, няма никакви въглехидрати. Исках да ви покажа един много интересен факт. Дори аз не съм се замислял, но ето, вижте чесън суров. На 100 грама чесън, 150 калории и 149 грама протеин. На 100 грама чесън, 150 грама протеин. Тази глава беше около 20 грама, така че само от чесъна около 30 грама протеин. Това не го знаех, интересно е, затова исках да ви го покажа. Това беше за този клип. Ще го уметем това нещо. Прекалихме май с чесъна, но това е положението. Надявам се, че клипът ви е забавлявал. Глупостите и щуротиите ги правим, за да ви размиваме, да не е скучно, защото мога да видя всякакви рецепти от Google и ще стане скучно. Ще си направим и по един чай, но не искам да става много дълъг клипа. Така че това беше. Благодаря ви, че го изгледахте. Ако ви е харесал, дайте един палец нагоре, споделете клипа и ще се видим в следващото видео. Yeah, baby!